Как сте, банда? Днес ще правя много интересен за мен проект, а именно Pixlr Arc. И е толкова интересен, защото не че е много сложен, не че е нещо, но ще го правим за племенник ми. И аз съм много щастлив, че реално ще допринеса за неговото щастие още на ранна възраст. Проектът е доста лесен. Започваме с Fusion 360 проектче, което ще видите след малко. Но проектчето всъщност представлява две полуокръжности, едната с отвор като арка и дълги пръти, които са между тях. Целта е детето да може да се катери, да може да го ползва се като го обърнеш като шкафче. Общо взето е доста практичен, бих казал, проект, практична детска играчка по Монтесори, която е полезна за развиването на много неща в едни бебета или подрастващи, така че надявам се да ви е интересно. Започваме! Разкрояването на материал в малка работилничка може да се окаже голямо предизвикателство. Както видяхте, в тесния коридор с ръчния циркуляр резовете стават криви. Добрата новина е, че ние после ще ги обработваме с оберфрезата и това няма да пречи, но истината е, че така първо е опасно и второ води до хабене на дървен материал, което също не е окей. Това, което мога да препоръчам, ако не искате да се занимавате, най-доброто, ако имате малка работилничка или пък нямате необходимите машини за да си разкроите листата шперплат, е да си ги поръчате готови нарязане по размери от магазина. Почти всеки един магазин, в който се продава шперплат, може да го оставите, да им кажете размерите и това ви гарантира, че ще получите перфектни, паралелни, перпендикулярни и професионално отрязани парчета, които може да ползвате на готово. В нашия случай ние ще правим окръжности с оверфрезата, така че можех да си позволя да се науча до някаква степен малко по-добре да разкроявам, но истината е, че е много тясно при мен и просто е трудно, мъча се, но нищо, направихме. Имаме двете парчета шперплат, но тук нататък преминаваме към нещо, което е малко по-интересно и малко по-различно, а именно как да си отрежем окръжностите. Окръжностите ще ги отрежем чрез оверфрезата и едно приспособление, което аз сам си измайсторих, не е нищо кой знае какво. Представлява една права дъска, която сме закрепили за базата на оверфрезата. Почти всяка една оверфреза, базата ѝ може да бъде свален детайла, който е направен специално за потапащата се приставка и да бъде закачен с болтове същите или по-дълги към нещо друго. В случая ние сме си пробили дупки за болтовете, закачили сме ги. Това, което правим е, че си мерим разстоянието от самия резец до тук, колкото размер ни трябва. В нашия случай това е 600 мм, 60 см. Там завиваме една вида. Тази видео се завива за материала и реално това позволява оверфрезата да описва една идеална окръжност, което е точно това, което искаме в момента. Продължаваме напред да видим как ще се получи при нас. Мисля, че стана доста добре. Оверфрезичката ми е малко слаба, затова трябва да го правя на повече срязове. Но да, от тук сега ползвам това за шаблон и изрязвам другата.
много яко. Имаме арката или полуарката. Обаче това, което мога да кажа е, че рязането на окръжности с оберфрезата е малко тегаво. Може би моята оберфреза е слаба. Не може би, моята оберфреза със сигурност е слаба. Така че трябваше да го правя на много малки стъпки. Общо взето 18 мм шперплат на 4 стъпки долу-горе става добре, на 3 вече оберфрезата доста се мъчи. Но въпреки това съм доста доволен от резултата. Сега, за да предотвратим това мъчене на фрезата, ще го направим с контур. Външната страна ще си го очертаем с моливче и оттам с зегето максимално близо до молива и после с фрезера за шаблон по външния край на това. И да, мисля, че така ще стане доста по-лесно. Това е полукръга, който трябва да стане отрязан по линията с зегето, възможно най-близко. Можех и по-близо, но се притеснявах, че може да стане някакво отчупване и да го загрузи. Така че тук нататък продължаваме с оберфрезата и шаблона. След няколко проби и грешки в измерванията успяхме да намерим точните размери на прътчетата, на цилиндърчетата, които ще сложим. Сега това, което следва е да разпробием и да почнем да ги прехвърляме на арката. Гледайте. Начинът, който бях решил да ползвам, за да ги прехвърля, се оказа, че няма да сработи. Исках да пробвам напасвател за дибли, да ги прехвърля с него, обаче осъзнах, че ако пробия 8 мм с боргията, сложа го, прехвърля го, после самата корона, която ползвам за дупката, няма как да влезе точно, съответно това няма да работи. Ако вие знаете или се сещате за някакъв добър начин, който мога да ги прехвърля, моля пишете в коментари, че е много интересно да разбера и да науча нещо ново. А пък аз сега просто продължавам пак с пергела и с чертожните инструменти върху арката. Ако ви е интересно, ползвам за да измеря точно 5 см от външния край. Ето това. Пишете в коментарите, ако искате да разберете откъде си го купих. Мисля, че е доста важен инструмент, който спестява доста работа. Някои неща просто не мога да ги направиш без него. Така че мога да ви кажа откъде си го взех, ако имате интерес. Добре, готови сме. Нарязахме си и прътите. Някои неща се промениха докато правихме практическата работа, а именно прътите вместо 22 мм реших, че нещо по-дебело ще е по-здраво и сме сигурни, че няма да се счупи, като се катерят върху него децата. Та избрахме 28. Самата дебелина, ако мога така да кажа, на арката, реших, че 60 см ми се стори прекалено малко. Реших да я направя на 70, но иначе всичко друго си е по проект и става доста яко. Мен лично много ми харесва. Ако и на вас ви харесва, може да лайкнете видеото, да ме последвате. Много съм ви благодарен. А сега преминаваме към пробната сглобка.
колечко. С глобката на самите пръти към основите имах чуденка, но реших да я направя с видии, тъй като така ще позволя да се разглобява, ако се наложи. Може и с лепило, но това вече вие може да се прецените как, ако искате да го направите. Сега от тук остава шлайфане. Ще минем първо с 80, като след това поне до 120, тъй като е за деца. Искам да е по-гладичко. И с глобка с види и приключваме. Гледайте! След много тегаво шлайфане и на прътите, и на плоскостите, преминаваме към финалното сглобяване и хващането с видички. Ами, да действаме! Много съм доволен как станаха нещата. Здраво е, стабилно е. Се надявам, че племенчето ще е щастливо. А вие, ако ви е харесало видеото, ще се радвам да го лайкнете, ще се радвам да ме последвате, така наистина ми помагате да развия канала си и да споделяме нашите знания заедно. До гледане!